Ето стария гьол, дето бех работил миналата година, го напълних почти. Много трудно се работи. Старо легнал нанос, сбит. Тук нещо, ако мога да се види вече, това е от дъното. Не е дълбоко, обаче докато стигна до там. Сега светлината не е подходяща. Скалата съм я изчистил. Много трудно се вади тук злато. Чистиш, правиш, пак остава. Не може да го извади всичко. Не става. Ето какъв терен е нагоре. Дива Индия. Брега къде е чак горе. На 20 метра. Аз ще взема и тук ще пусна малко над тази скала. Само за проба. Тук е висока скалата, с горния край. Там пак надига, тук нещо като джоб ще излезе. Да видим как само и тук този периметр ще пусна малко. Да видя какво ще покаже и ще прибирам. Че като знам къде ми е колата, направям ниде да си направя една колиба тук. Не е много златото, но е едро, зърнесто. Зърна да си ги ловиш с пръсти. Такова злато аз харесвам. Но иначе пък чиста природа. Няма кой да ти бръмчи. Няма кой да ти пречи. Както казах, от такива места остават добри спомени. Айде, ще приключим и другия път пак.